Здравейте, Тати. Аз съм Тати. Звездин Къркуш. Ние не сме от Джумбо. И сега започвам да пазаруваме на преди. Това ви казвам, днес ще пазаруваме за училище и други неща. Добре лица, поставете лайк и се обновите за моят канал на клика и натиснете капака, за да развивате сесия. И нека да продължаваме. Така, продължаваме на пет, като виждаме раници на нас. Така, продължаваме. Има и такива за храни, но аз трябва да се вземе и пак, или? Не. Знаем, че гледате ниските ни цени, но внимавайте и за личните си вещи. Може някой да не гледа играчките, а нещо друго. Тук има много яки четки. Тази ми харесва. Ето, тази все пак и отвънка някаква такава готина огледална. И ето тук има такова заресане. Ето да видите. Ама... Я виж каква. Вау, тези плюшалите! Има ли котници? Има ли котници? Няма ли котници? Няма котници, нали? Не. Това какво е? Това. Ласки. Така, сега си взех тази четка и да продължаваме напред, като тези ласички няма да взем. Така, тук съм аз. Тези неща да взем. Но, както иде, продължаваме напред. Сега сме по ескалатора, моя любим ескалатор, защото това е моя много по-скоро. Това е много дълго, е приятно. Така, сега нещо, което не сте очаквали от мен да взема, но взимам тази гиричка, която струва 6 лева, взимам я. И тук, както виждам, има каски, сега ще ги я следам. Това не знам дали си купя, но слагам тази Ева да видиш отзад какво има. Това ли са детските? И така, поредното нещо на Звездинка е тази папка, която вижте как готино е така съмърва в тези неща. И ето тук си така, слагайте. Ето и отвътре, така. Затова тази е зил. Ела, но сам. Е, това са червени листи. Много е сладко, аз много ги обичам. Те сте го взяваме. Сега сме при уникално много стики. Така, както ми видите, има ето това, като се
взимаме много. И едни ето такива. Така. И така, вече свърши нашето пазаруване на Джумбо. Снимахме някои неща, но аз ще ви покажа във втора част. Чакайте втора част в Джумбо, затова